бумага на България. Срещата започна първия си Вагнер. Удар на Вагнер, Михайлов. И потънал след това. Успява да удари сигурно топката. Мартин Вагнер, футболист с номер 17 в немския отбор, направи своя дебют в третата срещу Белгия. Игра много Пухвалс. Удар на Пухвалс. Без проблеми. Аут. След като измести нашите Сираков, опита да стреля с глава. Клинсон, Вагнер и неточен удар, високо в небесата. Дай Боже, такива да бъдат ударите на германците. Имам впечатлението, че германците тръгнат към първи гол. Николай Пенсин, Христо Стоицков, топка за малък удар! Гледа какъв мал сел, какъв мал сел! Сега вече мислят, че цяло червите германци на терена, знае с кога си имат работа. Цветанов отляво. И отново Бодо Юдвер лонзира, за да спаси. Лечков много елегантно, много еродирано се освободи. Това сега ще бъде втори жълт картон. Опит за далечен удар. Браво на Боби Михайлов. Опитният вратар знае къде да се пласира. Срещу него Трифон Иванов. Много чисто, много чисто посегна за топката. Но преди това имаше високо вдигнат флаг на съдията. Чесър изпълнява. Руди Фьодер опита да отклони топката. Поне за сега играта върви според предначертания план на българите. Отново центриране. Удар на Юрген Клинсман с глава. И отново Боби Михайлов показва, че е вратар от наистина световна класа. Това е най-сериозната опасност пред нашата врата. Продължава пробива на Танко Цветанов в последния момент. Костадинов. Възможно за удар на Костадинов, за съжаление е в аут. Руди Фьодер много опасно. В последния момент Петър Кучев успя да изчисти топката. Преди това обаче бе фаулиран Трифон Иванов. Много са опасни Фьодер и Клинсман, когато почнат да си подават топката на малко разстояние. Възможно за Мателов. Простете, това бе Андреас Мьолер. Топката попадна в български футболист, който може да се каже, че е със сигурен гол. Тук не мога да ви кажа кой е това. Ако не се лъжа, Трифон Иванов. Преодоля Лечко, топка за Пухвал. И след неговия удар, аут. Нещо в моментите не са много точни. Андреас Фьодер, Красимир Балаков, възможност и за стрелба. За съжаление в аут. Кеслер. Удар на Кеслер. За височина топката бе добра. Но премина покрай левия страничен стоп на Михайлов. Златко Янков се е включил напред. Хубав удар на Златко Янков. Фьодер изпуска. Фьодер не е. Мателос опасно към Клинсман. Ой, разбежение на Юрген Клинсман. За Сапсия над напресната града на Боби Михайлов. Когато получи на празно пространство в наказателното поле топката, Клинсман е много опасен. Капитана Мателов се е включил от дясно, центриране от главата на Трифон Иванов. Тезлов удар за състава на Германия. Това бе всичко за първите 4. 1 Югнер, 4 Колер, 5 Хелмер, 6 Бухвал, 7 Мьолер, 8 Хелмер.
опа, вокли, и това е най-неприятното и мисля, че е справедливо. Сега ще видим дали имаше нарушение срещу Юрген Клинсман, но така или иначе кусвата е факт. Жозе Торес, Матео и 1-0 за Германия. Неприятно, неприятно, но мисля, че не е непреодолимо, защото българите трябва да продължават да играят своята игра и да търсят своите възможности. Още веднъж повторението, Михайлов конзира в дясно. Разбира се, вратар никога не може да бъде обвиняван за достъпът. Клинсман го фаулира и картон за Юрген Клинсман, правилно жълт картон. Тези картони недвусмислено говорят, че германците мерзничат. Отново. Удар на кеса за паста. Браво, браво, Михайлов! Както сподели колегата от немската телевизия АРД, Борислав Михайлов безспорно е най-добрия вратар тук на световното първенство. Една наистина Цветанов. И центриране за Сираков! Ударението на Сираков! За съжаление, на няколко сантиметра от левия страничен стълб на Илгър. Още веднъж ще тази много ходове и много добра атака на българите. Жалко, че Сираков при нанасене на удара се сблъска с германски футболист. На малко да напред и това е вече много опасно. Браво, направо на Боби Михайлов отново. Как видя просто, че има свободен коридор срещу него за което. Достигна Матео за топката, Костадинов. Все пак намери начин да стреля. Келнер. След човекът, който парира удара му, сега ъглов удар Толаков. Много хубаво от Трифон Иванов, при това и много атрактивно. Опита да отстрелва и удар и отново аплодисменти от публиката. И този път наистина шанс за нашия отбор. Добра е тази германска атака. И ето, че малко не... Центриране, ето възможност за удар, който премина малко край гредата. Емил Костадинов показва, че може, освен бърз дрибъл, да има и добър удар с глава. Спомнете си стадион Парк де Пранс, когато той отбеляза първия гол точно с глава. А сега наистина шансът не бе на негова страна. Тази топка се бе... Кесър! Много не точно с левия крак на аут. Този път късмет не забави Михайлов, но този път късмета избяга. След пламения удар топката попадна в мрежата, обаче има високо вдигнат плат на съдията. Спокойно, спокойно, уважаеми сънародници, втори гол няма в нашата врата. Колкото и да протестират германците, още веднъж. Да изчиста на топката Стоичков. Фаулиран от Андреас Мьолер и отново добра възможност за 7 метри и половина. Стоичков. Великолепно изпълнение на Христо Стоичков! И това е един! Ето се и Бодо Илфер се принуден да капитулира. България изравнява в 75-та минута. След чудесния удар от пряк подобен удар на Христо Стоичков. Трябваше да влезе този гол. Топка за Лесков. И гол! Победи за България Юрген Лесков. Ето как само за 3 минути нашите нанесаха своя невероятен, своя изключителен удар. След като направи неволно рози витуспата, сега си го върна с ликвите на германците. Сега да видим световните шампиони 12 минути преди края какво ще направят. Още веднъж и още веднъж. Михайлов, много сигурен, даже и фаулиран от Руди Фьолер. Да, трябвам. Центриране право на Трифон Иванов. И Боби Михайлов, ъглов удар. Браво на Михайлов,
отново фаулиран от Руди Фьолер. И вече започна последната 90-та минута на този мач междувременно и Фьолер от нещо, което едва ли някой в света на футбол е предполагал. Браво на Михайлов! Наистина и аз мога с чиста съвест да кажа, че Боби Михайлов...